След дълго очакване и много папарашки снимки, най-накрая баварците показаха първите в своята история М версии на Хикс модели. Хикс 5М и Хикс 6М са оборудвани с новия 4,4 литров V8 турбомотор, който има максимална мощност 555 конски сили при 6000 оборота в минута. Максималният въртящ момент от 680 Нм се поддържа почти без промяна от 1500 до 5650 оборота в минута. Хикс 5М и Хикс 6М са и първите в историята на М моделите автомобили, които имат 6-степенна автоматична скоростна кутия с възможност за смяна на предавките от волана. Задвижването естествено е X-Drive 4x4, като са направени някои необходими промени за доставяне на по-голям въртящ момент към задния мост. Хикс 5М и Хикс 6М имат по-ниско спортно окачване. Подобрение по системите Dynamic Performance Control и Servotronic и нови вентилирани спирачки с по-големи дискове и 4-бутални фиксирани апарати отпред и плаващи отзад. В екстериора се виждат нови предни брони с по-големи отвори за въздух, нови задни брони с вградени 2 двойки ауспуси, и 20 солови гуми и джанти. В салона цялото оборудване е типично за М модел. Хикс 5М и Хикс 6М се ускоряват от 0 до 100 за 4,7 секунди. Максималната скорост на движение е ограничена по електронен път на 250 км в час, но ако клиентът си е поръчал като опция да няма ограничител, максималната скорост е 275 км в час.